Домой. Аз като стане, ще ви се обади, ще ви кажа смисъл да не ви обещавам, нали, като ние не имаме изгода да седи при нас. Аз като стане всичко окей, би трябвало утре да стане, но не искам да давам никакви обещания, защото като не стане, пък ще кажете, че съм ви обещал. Окей, ще се постарая, но не искам нищо да обещавам. Едно нещо, докато не го направя, не обещавам. Окей, чао всичко. Това бяха по-важните спортни дни, когато радио до момента представени от днес. Още много футбол и спорта.